И какво става, хора, аз съм Митака и днес ще игра Brawl Stars, но мистериозни колела ще ми контролират играта. Като имам колело за герой, колело за мап и колело за колко победи трябва да направя. Продължайте напред с клипа и въртим за герой. Нани! Супер! Нямам идея как се играе този герой. Моля се само да не идем граб или хейст. Моля се. Дай ми соло дуо, нещо лесно. Дуо, добре дуо. Доволен съм. Въртим. Нека малко. И трябва да направя 10 победи с Нани на дуо. Нека влизаме в играта. Мисля, че ми е дал ботове, нали? Той аз самия съм бот, дема. Така. Защо ма сърби носа, когато трябва да снимам точно? Така е, това никой не го е чул. Оп. Но съм добър. Така. Това Дарио сега ще ми дойде. Тук какво има? Така няма никой. Кутийки. Килче! Мама ти как ме скрадна кила. Не. И съм много добър, бе. Аз съм най-добрия. Къде сте? Мац писи. Мац писи. Ай, ман, дио. Аз стям за гриф. Ела тук, чакай да те хвана. Чакай, съм токсичен. О, първа игра, първа победа. И влизаме във втората игра. Паднах с българин. Богомила. С българка. Дали ако и са врат, ще разбере, че съм от България. Не. Това сигурно на някакво 10 годишно детенце. О, колото е много добър, видяхте ли го как кучна удара. Ево тук са, так. Леко, елегантно съм тапак. Не, моля се, колежки. Как да го кучна това, бе? Да е плеяген. Натам, бе. Кутия. Да, добре. Какво седиш там, бе? Принципно Нани не е лош герой. Аз просто не мога да го играя. Мисля, аз съм един типичен Едгар мейн. Добре. Браво, бе. Така. Как умря? Не. Мамка му прецаках се. Може се върне. Сега. Движи се, бе! Не в стената, какво правиш? Няма да ги убиеш, не си про. Така че да, бъде второ място. О, имам зомби и Dynamite, той трябва да е тегъв, нищо ще се казва Аню. Но трябва да е тегъв. Кенжо. Виж какъв съм тегъв. Не съм тегъв. Мразя тая игра, бе. Помните ли в миналото видео, като ви казах долу в описанието, че няма да е толкова кринч? Не, това ще е още по-кринч, защото е важното да сме кринч. Так. Аз съм тегъв. Не, Кенжо. Ама играй го тоя мек, ма. Ще умреш. Не стига, че играеш един от най-опнатите герои в новата мета, ами ще умре. Браво. Уважавам.
О, Дарила, сега ще умре. О, видяхте ли го как губих? О, но съм тегъв. Гледай сега. Оп, сега ще здравя. Да. О, това моя примо макери. Браво, бе, мен. Да, сега скрил се, едно не го виждат в храста. Не сега, ако умреш от Барли. Така, следващата игра имаме Кренвирш, Мишка и Господин Рак. И Айкоша за Букук. О, Рико, ти сега ще умре. О, много съм добър. О, не сега. Хот-дог, гаден хот-дог. Господин Рак. Така. Ела, тук хот-дог. Какво направи, бе, чоре, бе? Микната е емоджи долна черта, нещо там живей. Аз съм хеликоптер, къде има хора са? Зави. О, видях я. Е там, е на там. Лесно ми е. О, но съм тегъв. Като се замислиш, 10 победи не са толкова надалече. В смисъл, представете си ми се пеше батнало 29. Може директно, ако ми се падне 29, спирам видеото. Това не мога да направя. Какво си мислех? И ако си мислите, че аз съм служил 29, не съм. Не съм толкова тъп, няма да се прецакам сам. Генерирах си ги сандъм число генератор. Беги, батенце. Малко и почвам да бега, бате! Бегай. Така. О, цъкна го. О, не съм ли тегав? Сега тия тук. Ако се въртиш, бе? Така. Тук хора не. Е там. Колети. Ай, зриви се, бе! Не се зривяваш. О, тук става някакъв много як купон. О, видяхте ли как го цъфнах? Не. О, не ходи там, бе! Не. Не съм ли добър? Много съм добър, значи. Яба. Не съм най-добрият манипулер, не. Кенджу. Сонг туториал. Моя умря, аз съм добър. Не съм ли най-добре, че е палче надолу да дам? Маля, сега ако имаше някой в храстите, ще да е много забавно. Не, колежки, бягай! Моля се, няма да... сега тази ще даш, аз съм мъртъв. Продължаваме. Какво е това, бе?
Ай, котка! Мяу, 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 мяу. Давай, моята котка, давай, котка. Не! Мразя тази игра. Ту-туру-ту-ту, абонирай се. Ту-туру-ту-ту, абонирай се.